Недалеч от двора на баба Тодора имаше едно лозе. В него от много време не беше стъпвал човешки крак. Старото сламено плашило по цял ден дремеше и не можеше да разбере, защо вече никой не се плаши от него. Какво е това? Гарга! Махай се! Махай се! Чирик, чирик, чирик! Ето, това е мястото, Врабко. Пусто и спокойно. Тук ще си свием гнездо. Чирик, чирик, чирик! Врабчо, да побързаме, че да измъти яйцата, докато още е лято. Врабци в лозе? Не може! Махай се! Господ каже, Врабко, чирик, чирик, това ще бъде. Чирик. Добър ден. Пазя нощ и ден. Махай се! Махай се! Ай сега. Хава, че хорава връз. То нищо не става. Ех, лозе, лозе. Не си имало щастието да те копае. Сушата е пресушила земята. Не беше паднало малко дъждец, че да видиш тогава. Сега вече да взема да хапна малко. Ще да му тегли един сън. Тогава да видим какво ще правим. Чик, чирик, чирик! Човекът сяда под дървото. Сега яде. Сега пие. Изсипва трохи по земята. Чирик! Чик, чик! Човекът се спа! Хайде да изкълвем трошичките! Чирик, чирик! Чирик, чирик! Тихо! Тихо! Махай се от тук! Чирик, чирик! Чик, чик, чик! Чирик, чирик! Ето го копачът! Чирик! Почина си хубаво и става! Сега вече ни отиде гнездото! Чирик, чирик! Чирик, отиде ни гнездото! Чик, чирик, отиде! Чик, чик. Отиде ни гнездото! Чирик, чирик! Сега вече ни отиде гнездото! Стига работа за днес. С Богом, лозе! С Богом, лозе! Махай се! Чик-чик! Махай се! Чирик-чирик! Махай се! Чирик-чирик!
Тихо! Махай се! Махай се! Махай се! Това ще бъде. Чирик, стопанинът на лозото може да е милостив човек. Чирик, чирик, и да ни пожали. Що ви трябва да го режа това лозо? Той без това ще роди. Пак ако ми се смеят хората, нища и да знам. Хайде, с Богом, лозе! С Богом! Чирик, чирик, чирик! Спасени сме, брапчо! Стопанинът си тръгна. Мога спокойно да измъти яйчицата. Чирик, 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 чирик. Така е. Панино, аз пазя. Чирик, чик, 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 свършено е с нас, Врабчо. Да събираме бързо децата и да бягаме от тук, Чирик. Чирик, чирик, не се грижи, стара Врабко. Мързеливият човек и тоя път няма да работи. Чик, чирик, само се кани, чирик. Не копах лоса, не го хрязах сега. Ще го преме. Има време за една лола. Чирик, чирик, да бягаме! Чирик, чирик, да бягаме, братко! Лозето гори! Чирик, чирик, чирик! Бягаме! Гори! Махай се! Махай се! Помощ! Пожар! Пожар! Ура! Пожар! Е, Врабчо, отиде ни хубавото гнездо! Слава Богу, спасихме си децата, Чирик, Чирик! Що ни трябваше гнездо в лозето на мързелив човек? Чирик, дето има мързел, нещастието идва неочаквано. Чирик! Чирик! Чета.